Здравейте, аз съм Любо и в днешния епизод ще разгледаме едно от най-важните неща при каране на планински велосипед. Това е така наречената атакуваща позиция, която се използва при каране надолу, т.е. при спускане. Но не само при каране надолу. С подобна позиция е хубаво да завивате също така и изобщо да я прилагате във всички случаи, когато вие сте активната страна и искате да командвате велосипеда какво да прави. Основното, което се цели с атакуващата позиция, е да се осигури една отпуснатост на тялото и най-вече на крайниците, така че да може теренът да бъде преодоляван най-вече с ръцете и краката, служещи като окачване. Тоест, независимо дали карате твърд велосипед, дали карате велосипед с окачване и колко е хода на окачването на велосипеда, основното, на което трябва да разчитате, не е окачването на велосипеда, а това са вашите крайници, ръцете и краката. Друга важна цел на атакуващата позиция е да осигури свобода на движенията около велосипеда и също така част от тази позиция е и правилното гледане. Като цяло, позицията включва ставане от седалката, централно разпределение на тежестта върху велосипеда и сгъване на ръцете в лактите и на краката в колената, като на ръцете е повече, на краката е по-малко. Горната част на тялото, торса, трябва да бъде над велосипеда централно, над кормилото, но не много напред, не и много назад, точно над центъра на велосипеда. Грешно е, когато човек се изтегли много назад и ръцете му поради тази причина останат изпънати. Правилното е ръцете да са свити в лактите, което идва точно от това приклякане, но приклякането става централно спрямо велосипеда. Изтегляне назад е необходимо само в случаите, когато наклонът надолу вече е много стръмен. Тогава изтеглянето назад служи да противодейства на гравитацията, която се опитва да ни прехвърли през кормилото напред. Но във всички останали случаи трябва да се опитвате тежестта да е разположена централно. Образно казано, ако спуснем една линия от пъпа надолу, тази линия трябва да мине тук през центъра на курбелите, през оста на курбелите. Важно е гърба да е изправен, главата да гледа напред, което значи да свиете малко врата така нагоре, за да може да гледате напред, на където искате да отидете. Също така е важно, но не е абсолютно задължително, това зависи вече до някъде и от личните предпочитания, но все пак за повечето хора би било по-удобно, ако леко разтворят краката, леко да ги разтворят в колената. Това също осигурява малко повече свобода на движение около велосипеда. Тази позиция се прилага както когато седалката е вдигната на ниво като за изкачване, така и когато седалката е спусната по-ниско. Свалянето на седалката е силно препоръчително, особено за по-начинаещи колоездачи, както и за по-трудни терени. Защото когато седалката е по-ниско, например ето така, тези 10 см, с които тя е по-ниско, осигуряват много повече свобода на движението около нея, което е много важно при завиване, също и при изтегляне назад при някои много стръмни наклони. Но разбира се, техниката като цяло е една и съща и с висока и с ниска седалка. Единствената разлика е, че с ниска е по-удобно, но това не значи, че техниката е различна. Друг важен детайл при атакуващата позиция е разположението на педалите. Те трябва да са хоризонтално разположени в общия случай, което вече може да се променя при завой и при някои други ситуации, но базата е с хоризонтално разположени педали. Обикновено всеки човек има така наречения водещ крак. Това е крака, който му е по-удобен да стои напред, когато е в тази позиция. Полезно е обаче човек да се упражнява да може и с двата крака да са му водещи, защото това дава доста предимства при спускане, т.е.
прави по-универсално карането му. Остава също така въпросът как да достигнем до тази атакуваща позиция. Аз лично поне за два начина се сещам и препоръчвам. Единият начин е човек от седнало положение на седалката да се изправи, след което да приклекне. Буквално движението е приклякане. Не е изтегляне назад, не е отиване напред, а е приклякане централно над велосипеда. Няма как да объркате и да приклекнете повече отколкото трябва. Може да приклекнете недостатъчно, но да приклекнете повече обикновено няма как. И съответно, колкото по-стръмен е наклона надолу, толкова по-ниско трябва да сте над кормилото и над колелото. По този начин центъра на тежестта се снижава и вероятността от наклона да се обърнете надолу през глава е много по-малка. Другия вариант за постигане на позицията е, може би по-лесен за някои хора, пак от седнало положение. Първо да се наведем към кормилото, поемайки с лактите, сгъвайки лактите, поемаме това насочване на тежестта надолу, след което просто ставаме от седалката с евентуално съвсем леко изместване зад нея, но наистина съвсем леко. Трябва да запазим централната позиция върху велосипеда. По един от тези два начина е най-лесно да се стигне до тази атакуваща позиция. И мисля, че веднъж, щом усвоим тази позиция и започнем с нея да се спускаме, спускането ще носи предимно усмивки и добро настроение. За още такова ви очакваме и в следващите епизоди.